Здравейте! Имам няколко неща да правя, но просто исках да направя това видео и реално да започна този профил, за да мога да споделя какво имам отвътре, моите чувства, моите мисли и моите опити, които съм натрупал. Те не са много, но още ще ги натрупам. И в този профил ще говоря за Бог, ще говоря за различни ситуации, чувства и неща, които са ми интересни. Просто това е един профил, в който просто ще си говоря и ще се зарадвам, ако ще помогна, нали, с нещата, които ще изрека и ще кажа в другите си видеа на хора, които са в същите ситуации или минават през нещо подобно. Така, просто искам да започна и някакво първо мислех какво ще кажа другите, обаче реално не ми пука, защото аз се решавам какво да правя и какво да качвам и как да се държа и какви видеа да снимам, така че няма пука какво другите мислят и така. Очаквайте видеа и видеа, не знам.